Яско направо чекамби. Те си до мене бата, те са против мене, така. Чу се за свободен махленско момче от пахалата. Бата, пари, ти са зата. Уличен бизнес ме се прави на някакъв си джентълмен. Влизаме бата, забивам го, шофирам всички хартии, забирам. Пия и се наивам. Гледам твоите в бара, на всякакви трибила пала. Мале много яко става с твоята допара. Кой ще я бара? Яката допара в бара. Кажи, кой ще я бара? Яката допара в бара. Пуши цигара в бара. Ай, кой ще я бара? Да я мара. Яката допара идва към мене с две прашки страхотни, високи токчета. Оставила червило на моя зет. Много лесно ста, много лесно ста. Кой ще бара, кой яката допара? Викам дай насам, дай яката допара. Питам я, иска ли да ти покажа кой е главатар? Застая под рогана, се врагалям и подявам. Яско направо чекамби. Те са до мене бата, те са против мене, така.